Според действащото законодателство, всеки, който отглежда пчелни семейства, трябва да ги регистрира. Това е важно, за да бъдат обхванати всички пчелини от програмата за надзор и профилактика на болестите по животните, чрез сключване на договор с практикуващ ветеринарен лекар. Санкциите за нерегистриран пчелин тип лично стопанство са от 50 до 100 лева, за конвенционално от 500 до 1000 лева. Те се налагат при отказ от доброволна регистрация. Регистрацията на всеки животновъден обект, в това число и пчелин, се извършва съгласно изискванията на член 137 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност и член 8 от Закона за пчеларството. Всички собственици или ползватели на такива животновъдни обекти могат да подадат заявление за регистрация, с изключение на тези, които искат да подават заявление за лично стопанство към директора на съответната областна дирекция по безопасност на храните. При подаването на документите е необходимо да имат нотариален акт или документ, удостоверяващ правото на ползване върху имота. Трябва да имат сключен договор с регистриран ветеринарен лекар за обекта и платежно за сумата, която е необходима за извършване на услугата. В рамките на 7 дни след получаване на заявлението, директора на ОДБХ назначава комисия, която да отиде и да прецени на място дали обекта отговаря на изискванията или не. В случай, че той отговаря, се преминава по-натам към процедурата и се издава заповед за издаване на удостоверение за регистрация на животновъден обект. Ако обекта не отговаря, се издават предписания за отстраняване на нередностите, ако това е възможно.